Радостин Василев колко е популярен и колко назад във времето какво има. Че смени две партии. Има Такъв народ и ППДБ. И тук въпросът е моят въпрос. От гледна точка на в контекста на това, че казвам, че е въпрос на липса на доверие в известна степен, даже в голяма степен, е Радостин Василев кога неговите виждания, политически виждания и принципи, кога са били искрени. В момента, в който беше в Има Такъв народ тогава, след това той се махнал там, каза корупция и така нататък. После беше в ППДБ. ППДБ е много евроатлантически настроена партия. Като компас. Меч в момента се позиционира много по-близо до нашите разбирания за това, кое е добро за България. Аз не разбирам как Радостин Василев в рамките на 1 или 2 години може да бъде в една много евроатлантическа партия, където в продължение на определен период от време той е съвсем така в синхрон и в унисон с техните политически разбирания и виждания, и сега 2 години по-късно той се доближава до това, което Възраждане общо взето защитава като път на България. Някакси за мен това ми изглежда шизофренично.